Има застраховка и този. Това няма ли да го преби? Кой? Еми бутни го, ако искаш е там. Чаш. Моля? Да, толкова близко разстояние. Между кое? Ами защото си мислиме, че ще е най-малко кално. Айде да стигнем до там, ако искаш там ще го решим. Става ли? Ма ти имаш гуми. Добре. Има различни групи в аудиторията, които... Айде на Панчарево ще го решиме.